уволниха директора на горското стопанство в Петрич. Мотивите за освобождаването на инженер Стоян Дагалов са непрофесионални действия при изпълнение на служебните му ангажименти и неупражнен контрол, с което са създадени предпоставки за груби нарушения на закона за горите. Ръководството на Югозападното държавно предприятие временно назначи на длъжността инженер Христо Митов, който е заместник директор на териториалното поделение на предприятието. През последните дни в Петрич възникна напрежение във връзка с предоставяне на дърва за огрев. Социални групи в общината са депозирали жалба, че има нарушения. От Югозападното държавно предприятие заявиха, че уволненият директор е позволил 250 домакинства да получат дърва, без те да са включени в списъци на нуждаещи се. На ощетените семейства ще се осигури дървесина през следващата седмица. И още. При проверка на сечищата на терен се установява сеч на над 370 дървета без контрол на горска марка. Нарушени са технологичните планове за извеждане на сечта и извоза на дървесината. Направени са тракторни пресечки, не са почиствани сечищата така както би следвало да бъде. Имаме на места маркиране с два вида бои, има опити за премаркиране. Всичко това става в продължение на няколко месеца.